Продължаваме с политика. Отиваме към депутатите Александър Иванов от ГЕРБ и Пенчо Милков от БСП за България, за да си говорим за машинното гласуване, което вчера ви скара. Сега въпросът е защо вчера ви скара? Нали? Това е един въпрос с машините, който си говорим от много време насам. Аргументите за и против ги има, но беше решено, че машини ще има на вота, както и имаше. И сега, колко време след вота на 26 май, констатираме проблемите, свързани с тях, както и плюсовете. И какво да започнем с защо да отпаднат машините и защо да останат машините, ако искате. Просто ето така. За да си припомним аргументите и пред нашите зрители да ги припомним. Абсолютно. Да. Важен е дебата. Само да кажем, не край на машините, напротив, нека да има машинно гласуване. Нашето предложение за следващите избори, които са наистина доста сложни в самото си провеждане, именно изборите за местна власт, да не прилагаме машинното гласуване. Случахме се в аргументите на Централната избирателна комисия, на Венецианската комисия, ако искате също така и на Организацията за сътрудничество и сигурност в Европа и на много други организации, не на последно място информационно обслужване. Защото важно е да си зададем въпроса. Изпълниха ли машините основното си предназначение, а именно да бъде по-лесен вота за гражданите, да бъде така по-достъпен, а също така да завършат по-бързо и без грешки изборите? Ами на повечето тези въпроси отговорът е не. Отидоха ли повече български граждани да гласуват, защото имаше 3000 машини в 3000 от 12 000 секции, в 3000 имаше машинно гласуване? Не. Изборите протекоха с под средното ниво така на активност на гражданите при гласуването за евроизборите, около 35%. От всичките гласували на европейските избори, 7,5% са използвали машините. И по точната статистика, да кажем 27% от хората, където са имали възможност в секциите да гласуват. Те бяха 3000 все пак, нали, тези машини. Да, една четвърт. Аз затова казвам, от всички гласували 7%, но от самите секции, където имало машини, 27% са гласували. Т.е. една четвърт. Доведе ли това до, така да кажем, нула грешки на изборите? За съжаление, не. Видяхме, че има грешки при отчитането на преференциите. И докато за тези избори това не повлия на резултата и не се провалиха изборите. За следващите избори, където имаме гласувани 6000 машини за момент да бъдат в местните избори, където при местния вод, при отчитането особено на преференциите за общинската листа, това може да създаде проблеми, да доведе на места наистина до касиране на изборите и невъзможност на провеждане, ако искате и техническа, за избори в следващата неделя. Защото знаете, че местните избори са в два тура, две последователни недели. Мисля, че наистина това сериозно би застрашило вота и гласуването на местните избори. Вижте, аз ще започна с думите на председателката на Централната избирателна комисия, която каза, ние не сме против машините. Машините са нещо хубаво. И разбира се, че са хубаво. И това беше дебат, който първо е воден 2014 година. Машините са въведени преди 5 години. Преди 5 години. И понеже нищо не е направено, дебата беше горещ в началото на тази година. Тук трябва да напомня на хората, че две години подред средства в бюджета са отделени. 50 милиона бяха отделени в бюджета, за да бъде осъществено това. Какво се случва? За мен не машините провалиха хората. Хората умишлено провалиха машините. И сега след нашия разговор, всеки, който има интернет, да седне и да провери, на страницата на Централната избирателна комисия методическите правила за машинното гласуване ЦИК ги утвърждава на 20 май, което е 6 дни преди сутринта на изборите и 5 дни преди всичко, което трябва да се направи в комисиите, да е оставено, да е приключило. Машините бяха сертифицирани 30 минути преди да тръгнат за комисиите. Машините бяха, как да ви кажа, това не е така. Машините няма в законодателството изисквания какви да бъдат. Всички възражения в момента, които се слуша, че има грешки, че самите машини нещо им има, това е лоша организация на изборния процес. Защо? Казвам. Защото машината, това е бъдещето. Машината препятства манипулирането на протокола. Машината препятства недействителните бюлетини. Странно как в България 7 на 100 и повече са недействителни бюлетини. Това са партия и половина в парламент. В Европа не повече от 2%. Това нещо е недопустимо. Да, където е с хартиено гласуване. Това нещо е недопустимо. Това нещо е недопустимо. Хартията може да се гласува в Европа, само че в Европа има ли огромни маси, организиран вот от роми? Има ли домове за възрастни хора с 100% гласували за ГЕРБ?
на последните избори. Машинното гласуване препятства изборните манипулации. Чакайте само нещо, понеже казахте важно да питам. Преди въвеждането на машинното гласуване, колко беше процента на недействителните бюлетини, когато са само на хартия? Почти същия. Няма съществена разлика. Тоест, няма... при... Тоест именно, това е аргумента за в цяла Европа, аргумента на колегата в бъдещето. Къде в цяла Европа е отменено да машинното гласуване? Не, това беше за да уточним за не, защото говорите неща, които не са верни. Говорите за членовете на други въпроси. Обиждате членовете на СИК, колеги. Никого не обиждам, аз съм бил член на СИК. Бил съм член на РИК. Обиждате, защото те де-факто провеждат изборите. Беше приключило обучението им. Моля ви да не ме прекъсвате, защото аз културно ви слушах и така не. Да, ма вие вкарвате внушение. Да, членовете на СИК, не са обиждани от мен. Членовете на СИК бяха принудени след като им е приключило обучението. Те не бяха обучени да работят с тези машини. Машините бяха взети след като обучението на СИК беше приключило. И тези хора са опитни, които провеждат избори. Аз съм гласувал машинно на тези избори. Операциите... Операциите въобще не са сложни, сравнено с това, което всеки човек прави пред чисто банкомат. Технологично, или пред... което технологично да няма никаква има сложност. Има абсолютно при следващите избори, когато ли, Александр, моля да се изслушваме. Иванов, извинявам се. Моля да се изслушваме. Да, да изслушвам вие, ама давайте по аргументите. Проверихте ли в секцията, която гласувахте, дали имаше проблем после с отчитането? В моята секция не е имало проблем. Аз пак ви казвам, за мен машината има това качество, че тя е обективна, тя не подлежи на умора, не подлежи на грешка. Това, което ние направихме с членовете на СИК, че ги принудихме да работят с нещо, за което не бяха обучени. Това, което направиха управляващи, момент, те казват, ние носим отговорност. Така е. И поеха линията да има машинно гласуване. Ние се улюшкаме като хора. Ние няма махаме линията да има машинно гласуване. Ще има машинно гласуване. Ама защо правите, един от въпросите към вас, като желаещи тази промяна е, защо правите разлика между евроизбори и президентски избори, само заради процедурата ли, и парламентарни и местни? Защото, да речем, вчера се появи въпрос, ами тогава легитимни ли са евроизборите, които преминаха с машинно гласуване? Вярно, с малко да, машини. Да, една четвърт от секциите в България бяха с машинно гласуване. Наистина казвам, че имаше съществени проблеми при наистина протичането на изборите, отчитането на резултатите. И казах и в началото, че голяма част от преференциите имало протоколи, където 70% от протоколите при секциите с машинно гласуване са имали малки добре забележки, които не довеждат до касиране на изборите. Но при евентуално екстраполиране на такива резултати, които ще очакваме на местните избори, защото тогава знаете, че има до 4 до 5 гласувания в някои секции, когато и технологичното е трудно, време на гражданите да гласуват, ЦИК, е от 100-120 човека максимално да гласуват казва, на такава изборна машина. Машинното гласуване. Ние не сме против машинното гласуване. И вие вместо нищо да го... лошо, ама вие вместо... не, само ми кажете къде друга в Европа има машинно гласуване. Ще ви отговоря на този въпрос. ЦИК казва, ама ето кажете ми, в Холандия, където съм живял, го отмениха машинното гласуване. Холандия машините бяха свързани с ми, милиона в Европа, евро и свърлиха машиницата на скраб. Ромски тумби в последните 2 часа на гласуването отиват да гласуват организирано. Вижте, къде в Европа има валутен борд? Секция, не знам. Вие не като има член на бюджетна борд, комисия ми кажете, къде да в България има валутен борд? Когато има обществото минимален... има болести, то се нуждае от лечение. Валутният борд е вкарано благодарение било на вас 97-86 година, когато беше 3000 евро, 3000 долара беше изборни дефекти в това да се манипулира. Реализирам, обаче мисля, че и на зрителите, които ако евентуално могат да чуят това, което говорите, си го мислят. Не знам дали някой от партиите, особено системните в държавата, може да се извади от уравнението, когато говорим за манипулиране на вота по какъвто и да било начин. Имаме тези съмнения и затова задаваме тези въпроси. За купуване на вота, за ромски махали и така вижте, нататък. Колегата не знам много, някой може много, да бъде изваден. Членовете на секционни избирателни комисии. На 12 000 секции има по 7 души в секционна избирателна комисия. И са от всяка политическа сила, а някои са чести да партийни. Тези ако някои са непартийни, напротив, бяха проведени, космически кораб. Да, вие как сте гласували, на 20 май излизат методическите указания. Че не направи по-лесен вот и протичането. И при следващите избори, които са местните, които това казваме, е че са два тура, настройването на машините от цяла България, които са 6000 машини, така сега заложено, да се транспортират, да се промени навсякъде софтуера на всяка машина, да се сертифицира след това и да се върне обратно, застрашава провеждането на избори. Именно заради това, понеже ние носим риски от това, управляващите. Не, ме ми ясно, че вие искате да оправдаете
евентуална следваща ваша загуба, колега. Не се ядосвайте. Има листи, гражданите гласуват. Тези хора побеждават, да, когато има в цяла фокус. Европа е с листи химикалка. Да, но къде вие сте направили фокусите възможно. А защо не го, защо не го махнете въобще по вашата логика, следвайки не? Защо трябва да го има тогава на евроизборите и на парламента? Заслужава обществото този дебат. И нека да го проведем, но не в година на избори и не когато се застрашава. Не когато се застрашава. Ами именно за това сега имаше машинно гласуване и аз не чух срещу вас един довод, който аз изборих, че нито е по-евтино, нито е по-бързо. Притеснения аз ги разбрах, чухме ги. Въпросът е, имате ли все пак някакви притеснения относно тези машини, с които се гласува? Защото не са нещата, нали, не е едното да е черно, другото да е бяло. Отговарям ви веднага. Тези машини, които бяха взети, са наети. За мен България като страна има способността да произведе много по-сложни машини. Много по-сложни. Ние сме произвеждали машини, които са летяли в космос. В момента доводите, които ми говорят, че не мога да направя машина като държава, на която хората да направят две натискания и да изберат, или три, ако използват преференция, да изберат тия човек. Тия машини, доколкото знам, са направени в България от българска фирма. Аз ви моля да не ме прекъсвате, защото вие по този за сложни машини, хората колега, нищо и после не могат вие да ще разберат, кажете, ето държавата направи тези избори, държавата тези, които управляваха, бият на избори. Вие да търсите причина да се оправдаете за предстоящи заради. Може ви това ви е целта, хората нищо да не разберат. Не, напротив, искам да разберат, че нито е по-евтино, нито е по-лесно, нито провеждането е по-бързо, нито по-безгрешно. И ни кажете, вие не ни отговорихте в Европа къде друга да го правят. В Европа са. Ама ние това не го ли знаехме преди това? Дайте се концентрираме по цената. Къде? В Европа къде отиват ромски маси да гласуват организирано като при вас? Ама да, защото обществото има болест, която се лекува с машинното гласуване, както се лекува друга болест. Колко по-скъпо струват изборите с машини? Това е пълна манипулация. Много, много хубав въпрос. Много пълна. Веднага му отговарям. 60 лева струва. 59 лева по тяхното изчисление. Знаете ли как? Взема си господина Колава в централната избирателна комисия. Не, взема, това е абсолютна манипулация. Взема си господина Колава в четвъртък на глас хартиен. Пристига във вашето студио днеска и ви пита колко струва колата на километър. Е, това е дивата манипулация. Значи, ние сме провели един избор и те в тази цена включват освен стойността на машината, която е на 70 на 100, да ги я наемат, те дават 70 на 100 от парите да ги купят. Само им слушайте бизнес модела. Но те включват тази цена. Бизнес модел, освен ваше предложение освен за машините, стойността колега, на машината, включват стойността на обществената поръчка, стойността на одита, който е прав. Всички са пъстващи услуги. Но как може да дадеш стойност на машина, която може да се ползва десетки избори, ти да го дадеш стоимостта да, като в Ирландия 54 милиона евро ги фърлиха на скрап. Вижте, вчера други аргументи. Пак не отговори колегата къде в Европа се ползват машините, колега. Аз въпитам, къде в Европа има волтен борд? Къде в Европа има волтен борд? Аз ще ви кажа, в Монголия, в Намибия и в други държави, в Венецуела също така. До тези държави, до тези държави стои България. Къде в Европа? Къде в Европа? Питам ви за пореден път. В Европа ми посочете една държава. Не, ние искаме да гарантираме правото на вот. Искаме да свобода на медии. Последни места по абсолютно всичко. Последно място в Европейския съюз. За това ще има и машинно гласуване. Защото превърнахме изборите в манифактура за самовъзпроизводство в властта. И понеже в 11... носим отговорност, хората управляващите. Да го чуят в 11 областни града. ГЕРБ са само на под 1000 гласа от БСП. Страх ги тресе. Страх в 1000 областни вие града. Вие широко повтаряхте ваши социологически агенции, казахте, ще го биете сега с 1000 гласа и падате с 7-8%. На ЦИК пише това на страх. Ама аз ви знам болката. Аз това, което виждам, че голямо свирепяване на тема машинен вод. Няма свирепяване. Аз пак обяснявам колегата какво иска да каже. Няма край на машините. Една и от другата страна. Няма смисъл да обяснявате. Явно наистина е много важно за всички страни това. Важно е да не се провалят местните избори и местния вод, защото тогава правото на българския гражданин ще бъде провалено и няма да може да гласува. Изборните правила по няколко пъти годишно и всеки път 3 месеца преди избори. Е, затова ги провалят изборите. Няма провала на изборите. Е, наближиха европейските избори. Видяхме машиното гласуване, колега ми. 2,5% от всички граждани гласуваха на машините. Осъществихме го, беше скъп експеримент. Добре, признаваме си грешката. Преди вота, но вие не предлагате пак нищо, а само излизате и казвате как ще загубите изборите с или без машини. В същия този стил ще го гледаме и в пленарната зала. Със сигурност. Така че следващия епизод ще бъде там. Защото да няма продължение от вас. Трябва да си пипате изборните правила. Темата е важна. Точно. Благодаря ви. Вижте с какво продължаваме.